драги зрители, аз съм EveryBG, тук го пише горе въгъла и днес ще играем Wormis. Ще играем като за първия път Free for All. Това е като Slither.io, но пък не онлайн игра, се инсталира. Абсолютно същата, просто се инсталира, не се играе в интернет. И е безплатна в Steam. Има малко повече възможности. Например, можеш и така да изстрелваш топки към... за да даваш мазнини на своите приятели. Не успях. То се върти. Не вярвам, че ще го прецакам, затова по-добре да се махам. Не съм много добър. Ама точно затова реших да играем. Тук, ако се въртиш... не като в Slither.io да направиш поничка, така да станеш цял кръг, ако станеш достатъчно дълъг. Прецаках го, така. Той е доста голям, ако успея да го прецакам, което не ми се вярва, ама никак. Защото хич не съм добър, отново казвам. Ще бъде яко. Не можах да се отклоня на време. Долу ми даваше нива. Аз се чудя защо нищо не става. Няма да успееш. Кажете ми кой вид игра искате да играем следващия път. По отбори, хвани яйцето, което всъщност е хвани флагът, нали сещате една игра. Игрите на глада, хич не са игрите на глада. Guild War не го знам какво е. Private Rooms. Може някой път, като разбера как се правят стримове, да направя. Или същото. Сега за не се отклоняваме от видеото. Ето вижте. Въпросът е, че аз не съм достатъчно голям, за да го видите. Няма както на Slither.io да се въртите и така да прецаквате. Да затворите някого, а направо го удушавате, така да го нарека. Видяхте ли? И играта, въпреки че е имитация, по-добра според мен е от Slither.io. Единственият минус е, че като отидеш до края на игралното поле, умираш. Ако се блъснеш в червената линия. Това е краят. Yes! Той ще се мъчи да ме прецаква. Yes! Амам! Не можаха да се засиля на време. Вдигам нива. Вече сме 8 ниво. Може би днеска ще играя Митосис и на него ще пратя видео.
Ще обясня за него пък характеристиките. О, видяхте ли какъв голям прецаках? Олеле, пир. Това беше хаштаг MLG. Боже! Наистина MLG, вижте ми нивото, как се вдига, боже! Боже, не спира. 13-то ниво е така от една игра. О, още един за пред... стори ми че сървъра бъгна за малко. Интернета не е хубав сутринта и затова. Добър, ама не е много добър. Пък аз не се сдържам, затова отрано почвам да играя. Амам. И се оттеглям. Да. През лятото ще играя такива по-леки игри. Например, кратки видеа на Roblox, Митосис и такива. Понеже е лято и компютърът ми прегрява. Въпреки че е с вентилация. Отдолу, нали, съм сложил. И то геймърска. Загледах се в нея и... затова се прецаках. Това продължава да се върти в кръг. Стратегията му е хубава всъщност. Ама играта щеше да е супер тъпа, затова няма да се върта. Нямаше да има напрежение и яко прецакване. Може би се лича, ама все пак да го кажа. Чакайте само да срещна още една, че той ма прецака точно преди да ви го покажа. Да, ето още една. Ако събоднете на тези топки, ставате много бавен. Обаче за кратко време, което много се радвам. На Митосис също ги има. Обаче като отидеш на тях, се пръскаш на малки частици и на Митосис, ако изстреляш топка към тях, не знам точно как става. Веднъж видях един. Може да изстреляш половината от тази бодлива топка към някой друг. И да, набрал съм се в края. Сега отиваме към бойното поле. И като умра, ще свършим видеото. Прецаках го. Сега за прецакване твърде много ти вдига нивото. Трябва да го намалят. По-трудно да се вдига. Прецакаш някой и вече си ниво 100. Ей, то Next или от другите по-силни... Не го видях. И да, както казах, като умра ще спра видеото. Това беше видеото и чао, до следващия път.